Окей, здравейте, приятели, аз съм Зара. Звездинка? Е, в чантата. Так ли, дай звездинка, бързо. Здравейте, приятели, аз съм Зара, това е бебешката звездинка, ние сме звездинковците. Днес ще влезаме в... ние сме в Будапешта, в Унгария и ще влезаме в... бастиона на рибаря. Бастиона на рибарите. Да. Явно от високо ще видим Дунава. Няма, защото има много мъгла. Еми, ще чакаме мъгла да се вдигне. Но преди да започваме, ставете по един мощен вече зимен лайк и се абонирайте за този канал с една голяма камбанка и струшете лайк бутона. Уникално е! Ти плащаш май, за да се качиш да видиш, обаче не на това да видиш. Е това лошо. Докато ще разходим, мога да падна мъглата. Да се дигне, да? А от там не знам какво има. Не, лайте да видим. И за нужното болезно го пана да искате, я така. Това цяло. А? А това е крал Стефан. А пък аз съм кралица Сари и Звездинка. Там пък има някаква друга красота, хора. А, тук има Starbucks, може си взема едно кафе. Ти ще искаш ли кафе, Слънци? А, ще искаш ли кафе? Не. Това си я направил, ето намерихме и местото. Хора, в момента аз снимам сърпризово. Там е Дунава, там е парламента, а пък ние сме на замъка. На... какво беше? Бастион на рибаря. Бастион на рибарите. Също с рибарите върнат огромни мрежи и достигат до ръката. Еми, добре. Айде, ние снимаме, наслаждаваме се на битката и така. Кади, а дай си моят телефон за пасил. Да, то е някакво кафе. А? То е някакво кафе. Като гледам. А ще да се влиза вътре, че неки хора да бърхват. Може още да не работят. А? Ние с
се върнахме на една от също много хубавите гледки, а именно замъка на Буда. Замък Буда наистина тук уникално, защото виждаме точно където спим, нали виждаме. Ето я Свети Стефан църквата. Там точно зад една сграда има виеско колело, там някъде сме ние, зад него. Там е парламента. А пък там е конника на... Не знам, ще видим на кого. Ще видим. А пък там е дракона. Горе-долу вече доста знам, защото набира пари. А пък точно, елате да ви покажа. Елате. Ние точно виждахме, ето там парламента. Отдем бяхме през всякакви на локални стълби, не минавайте оттам и на връщане, и на отиване, защото направо или ще се подхлъзвате, или ще си накарате буките като нас. Перфектно! Сега ще ви покажа как се качва вас. Вижте! И се гледаме... Малко се потряпам. И се гледам с гледката. Я ми дай телефон. Ето там е виеското, ние сме отзад. Там е парламента. Ето там това е парламента, а там е река Дунав с корабче. А там, както вече казахме, е Свети Стефан. Като цяло хора наистина тък много ни харесва, изключително хубаво е в Будапешт, чакайте да се претрепам, затова така малко се снимам усата. Наистина тук е уникално, много е яко, надявам се пак някога да дойдем. Уникално е просто наистина, замъците са толкова красиви, не само тях, самите стари сгради, които са строили хората на времето, просто са много яко, всичко е уникално. Там е конника, сега ще го покажа. Ето там е конника, но не знам кой. Сега е екстремното нещо да слезем. Окей, следваме. Мам, това колко ли е? Не е колко. Аз снимам малко. От какво ми дърваш това? Айде! Нана трябва да се качим. Тук леко трябва да ми се мекнеш. Естествено. А това да хвам трябва да е. Ето. Тати, кажи здрасти на YouTube. Чакай, кажи здрасти. Здрасти, YouTube. Здрасти, YouTube. Здрасти, Туба. Но те камни са на жулих. Ето. Буквално много яко трябва да задължител трябва да дойде. Калма! Айде сега чао. Окей, хора, ние разгледахме замъка, наистина е уникален, видяхме гледките, аз ви покажа гледките и гледките, които аз ще направя и да бъде някъде. Също сега ще пробираме... Не бе, още сме на замъка. Още сме на замъка и сега какво правим? Ти ми разхождаме, какво?
това да си набити желание. И желанието е... Да сте я познали, няма да ви кажа. Ето ме! Това е чисто, не знаете. Те са затворени усти. Я там къв готин покрив са вижда. А сега сега ще го спорим? Сега ще видим. А, те тук вече хъкат. Те имате ли ти слънки? А тук не е остатче седно. Огромно. А там купата, а какво викаш нещо статуя до свободата? Е, имат такава статуя, се наричат и те. Ето сега хора, вижте едно нещо ще направя. Не снимаш ли? Снимам. Окей, сега. Стой за гърко! Не! Добър! И сега. А отзад има и хъм? Има и планина отзад. А е там това, какво е това като черно сено? Е там това мъгла ли е? Да. Е това там. А. Вече на другата страна на Дунава, т.е. нашата, където ние тук сме седнали. И пред мен виждам, мили мои приятели, първо виждам замъка на Буда, замъка Буда и виждам замъка Бастиона, които са точно пред мен. Днес ще се заобичава. А това е парламента. Не, това не е парламент. А това какво беше? Не знам аз какво е. Дайте да го видим. А, това дето се, дето се снимахме ли беше? Да. Как ти казваш обаче? Не знам. Това е една от забележителностите. Всъщност не е отворена, за жалост. Не мога да влезем, съжалявам. Но това там е знамето също горе на Унгария. Ето там. Също с какви са? Чай, че... Червено, бяло, зелено. О, само че е подредено зелено, бяло, червено. Бяло, зелено, червено. А. Бяло, зелено, червено, ама на Унгария. Не бе, зелено, бяло, червено на Унгария, бяло, зелено, червено. Червено, бяло, зелено на Унгария. А, червено, бяло, зелено, при нас е бяло, зелено, червено на България. Така че, мисля, че... Всъщност, да ви кажа честно, аз не ме снимах и щях да изтърва на мама телефона, но не си, вие си мълчете. Шшшт! Това беше.
Ето снимка на това. Опа! Вече сме от парламента и от нея сгради от Дунава. Вече сме на, централната търговска улица. За цяло заведения, просто много неща. Много завеса. Не е това. Хора, тук са взех някакво пиленце, което мога да кажа на сладко. Бухал. Не пиленце, а бухалче. И сега се катериме по най-високите ескалатори в света. Не е толкова висок, като в мова се едно, но в кавички. И от тук ще взема яке, ако си намерим, защото... Да, така че айде за якето. Окей, хора. Колко сме изборени, че направо не мога да знам кога пускавам камерата. Това е новото ми яке, има светло отразител. Всъщност сега мисля, че имаме някакви неща в стаята. При нас по принцип в момента е 4 нещо и навън вече е... тъмно, но пък... годино, аз в такова време обичам за ръсос, обаче хора. Замъка и двата замъци, като цяло бъдо пеше за си. А, ние сме тук отзад. Да го позитите. Стой по след това. Ето там се вижда леко виенското колело. Е, ето там. Ние сме малко едно там, навътре. Ние сме тук на тези. А ти хората върна, не ставаш. Ох! Мам, бе! Дали виж бацат. Ага. А той да стои тука? Да го гледат.